Здравейте, днес ще ви представим новият GLE купе на Мерцедес. Това е типичен представител на поколението SUV модели на Штутгартската компания, което отново я изведе на пътя на успех. Причините за постигането на огромните търговски постижения на Мерцедес в последните, да речем, 2 години са свързани както с успехите във Формула 1, нещо за което се говори изключително много, така и с промяната на дизайнерската философия на автомобила, с развитието на прочутите технологии на Мерцедес, които са издигнати на едно ново ниво в това поколение модели. Дизайна на модела носи характерните черти за последните толкова успешни и впечатляващи автомобили на Мерцедес. Като естествено виждаме характерното оформяне на фаровете, на спойлера, а пък принадлежността към спортната група модели на Мерцедес личи и от поставянето на голямата емблема върху решетката. Задната част впечатлява с оформянето си като купе и заедно с това оформянето на пространството около дифузиора с хромирани талспуси и хромираната маска около тях придават на цялата форма една елегантност. Двигателят на автомобила, който ние тествахме, е за мен може би най-резонният в цялата гама на GLE Coupe. Става дума за 3-литров дизел двигател от последно поколение Common Rail, 258 конски сили и разход на гориво под 7 литра на 100 км. Автомобилът е изключително богато оборудван. Специално версията, която ние имахме възможност да тестваме, беше в AMG оборудването с кожен салон и естествено всички налични системи за подпомагане на управлението и връзка с околния свят. Ако започнем с навигацията, която е позната, но все пак хубавото е, че е с много лесен начин на управление, и естествено информацията, която можем да получаваме за автомобила от едно съвсем леко организирано меню. Като мисля, че след така най-забележителните атракции е примерно действието на камерите за поглед над автомобила, 180 градусов поглед, 360 градусова картина на всичко това, което огражда автомобила. Много е интересен и начина, по който се преключват различните режими за работа на колата. Комфортен, спортен, само с прехвърлянето на този бутон, който се намира в дясно от основното устройство за управление, с различни характеристики на амортисьорите, на реакцията на двигателя и всичко останало. Иначе 7-степенна предавателна кутия, 7 G-Tronic е една от най-интересните творения на Мерцедес, бих казал, в последните години, с възможност за управление, за смяна на предавките и с планки, които се намират зад вулана. Абсолютно ясно организирано информационно табло, отново с характерни за Мерцедес елементи, като например бутоните, с които се управлява температурата в салона, двоен термотроник, т.е. с два отделни кръга, естествено е климатичната инсталация, електронно управление на креслата с контрол в лявата страна върху седалките, прибори, които са също с характерна форма, добре познати, от лявата страна управлението на круиз контрол, от дясната страна е управлението, дублирано управление, примерно силата на звука, връзката с телефона, с Bluetooth и всички останали елементи.